Той има две неща. Никола Вапцаров попадна на хора и стана човек, беше едното, а приказка на стълбата, той за юношата, също важи. Двете неща важат за мен. Юношата, той ми е по-любим, как постепенно е вярвал в едно и започва да слепя, да онемява, да не чува, и накрая остана ням. И при мен беше така и това беше причината да вляза затвор. Вярвах в нищо, накрая останах с вярването само. Влязах в затвора, попаднах на хората, направих му и мене човек и сега ще живея по-пълноценно и по-спазвайки законите. Ко правите? Ко правите, тарикат? Ай, не мога, що не мога пускат нещо, са в затвора ли, що? Опа! Ей! Добър е от вас! Не се казва! Ай, ви как че долу да бидам? Мярвам се! Опа! Коста? Добре! Ко правите? Работи? Ко правите, Жаре, ханага? Може да го докажа. Ай, ви дрекила, фанат не си кизе. Това, мага. Всичко е точно, мага. Живота е готен навънка, стига те си готен. А възпитанието, което им бяха дали родителите и образованието, което получих, не предполагаш да имам такава съдба. Мен живота му би много. И ядах много бой, докато свикнах вече да се предпазвам от грешките си. Бях загубил и себе си. Но успях да се намеря и сега успях да се реализирам. И ще успея да се реализирам. Само да сме живи, да сме здрави. Най-ценното нещо в този живот е да си здрав, да си жив, да имаш стабилно семейство и никога да не губиш себе си. И никога за своите си грешки да не обвиняваш останалите хора, да приемаш грешките като твои, да си понасяш уроците или последиците от грешките и да продължиш напред много по-силен. Просто аз се подготвих цели 14 години за реалния живот. Искам да започна от начало, втория шанс. Но не да ми се даде. Аз да се го преоткрия и аз да го заслужа. Как сме? И все едно очи не съм лежал в затвора, не знам, що така се чувствам. Много ви благодаря за доверието, което им дарахте. Голям старт. Отрязахата. Каквото и да става, и на каквите позиции да бъда, и каквото и да работя, и колко успехи да направя, аз винаги ще се връщам на 26 март 2007 година. Защото всеки един човек, свободен човек, може да стане кандидат за твори, никой не е застрахован. Повярвайте ми, на мен са ми го казвали, аз не вярвах и зарато и паднах. Аз съм дете на прехода. Останахме разочаровани. Политиката се комбинираше с бизнеса, а бизнеса с мафията и човек, който е млад и е вярвал в едни идеи, когато се разочарова, допуска грешка. Аз допуснах такава грешка. Извърших едно деяние, за което бях осъден 20 години лишение от свобода, при първоначален срок беше изтърпяване на наказанието. Тогава бях по перспектива млад политик. Като си мислих, че живота е мой, света е мой, всичко ми се получаваше, което исках. И човек, когато не мисли с главата, а мисли с краката, пада. Не можеш да носиш толкова много дни. Като си стървеш едната, стървеш другата. Просто не искам да се връщам към там. Нека раната да остане да зарасне в мене. Прекалено дълго време съм се връщал. Всеки ден съм се връщал. Не е лесно. Не е лесно. Не е лесно да си го извършил и не е лесно да живееш с това и не е лесно да продължиш да живееш. С това аз по някакъв начин успявам да продължа да живея с тая болка и да я претърпявам. И от, може би навънка е белек, а вътре се остава тежка рана, не зарасва. И предпочитам да открия доброто и да следвам доброто и да правя аз самия добро, за да бъда, живота ми да има смисъл, по-точно казвам. Децата на 6-7 години подред едваха в затвора и играеха с нас в футбол.
научиха на дисциплина, на уважение и всеки от нас иска да запази и съхрани семейните ценности. Виждайки тази топлина, която децата ни даваха, ние отвръщахме на тях също и по този начин се запазихме повечето от нас семейните отношения. Успях да се храня и запазя семейните съотношения, което е много важно, т.е. майката ти, баща ти, брат ти, децата ми, майките на децата ми. И това ми даде възможност да имам това вътрешно спокойствие, за да мога да работя над себе си. И да сам да се поправям и да лекувам раните, които съм си нанесъл. Т.е. аз изтрезнях, че ще лежа тази голяма присъда и никой не ми е виновен. Виновен съм си сам аз. И след като успях да изтрезнея, започнах да помагам и на моите колеги. Аз просто исках да се поправя. Започнахме съвместно да работим с ръководството на затвора и нещата се получиха. Съвет на затворническия колектив е кметството, представител на всички затвори. Кметът де факто е председател на съвета на колектива, става чрез избори на всеки 2 години. Аз имах възможността 2010 година до 2020 година да бъда представителното лице на лишените от свобода и на затвора Белене. Осъден с окончателна присъда на 3 инстанции на българските съдилища, аз смятам, че успях по някакъв начин да изградя по-добра версия на Сумя Ремзи. Аз в момента пред вас съм си по-добрата версия, отколкото да вляза в затвор. Въпреки, че при затвор имах доста успехи. Бил съм най-перспективната мала личност на България, получавал съм на рада, най-млад политик, но това не ми дава толкова удоволствие, колкото сега, както излязах. Аз съм на свобода от близо 45 дни. И вече работя на няколко места, приемат ме нормално, никой не каза биш затворник, никой не мога бижда с убиец. Успявам да се доразвивам. Продължавам с моята мисия, която вътре затвора прави. Освен аз да ставам по-добър човек и да прави по-добри хора моите колеги, но те му допуснаха до тях, моите да кажат не. Сега именно с тези неща в една адвокатска кантора давам консултации, когато стана дума за молби за помиловка, за пресрочно, за различни дела. Трябва да си овца, за да станеш вълк и то да научиш абсолютно всички неща, които може да получиш вълка да атакува, откъде може да атакува, за да предпазиш другите. Аз им казвам, ако те искат, какви са моите съвети, как аз съм оцелял, а те решават дали да го правят. Не трябва да позволявам на други хора, доколкото могат да правят тези неща и да предсекват живота си. Доколкото мога, разбирате ли? Доколкото може да ги мотивирам да ги пазят тези младите да правят тези неща. Не е лош човек да е образован и да е възпитан. Не трябва да си лош момче, за да бъдеш обичан и харесан. Аз бях и двете. Бил съм и образован, и добре възпитан. И сега съм лошото момче, което изляза. И виждам, че лошото момче надделява над образован и възпитан мъж. Но аз искам да бъда възпитания мъж. Така повече се хареса. Може да съм по-старомоден, ама така повече се хареса.